Да, много често... Oh my god, there's surfers! Здравейте и добре дошли тук. Това малко изречение, което казах преди това, ми отне 30 пъти да го кажа както трябва. Какво толкова сложно има в него, нямам никаква идея, но да, това ми е 31-и път, в който го казвам, тъй че се надявам вече нищо да не го бъркам повече, защото не мога повече. Просто не мога повече. Представете си, това видео ще отнеме 36 години. Ако не знаете, аз живея в Исландия и съм обкръжена от най-яките талантливи хора на този свят. Пътя, по който в момента върва от няколко години, е пътя на пътуванията, което за мен е едно от най-важните неща на този свят. Просто не мога да ви обясня колко много са ми отворили очите и съм разбрала толкова много неща за себе си и за околните и въобще за целия свят, което никой друго образование на този свят не би могло да ти даде. Искам чрез това видео и чрез другите ми видеа, които надявам се да бъдат едноседмични, да видите тук какво става тук в Исландия, ако знаете какво се случва тук, ако знаете просто котките ще съборят палмата на моята приятелка. Тъй, че да, заповядайте в моя свят на странностите, няма нищо лошо да сте малко по-особени. Важното е да сте щастливи и да сте обкръжени от приятели и да споделяте такива моменти с тях. Тъй, че заповядайте и до скоро! Едно от най-странните неща, които някога съм виждала в живота си. Не знам дали ги виждате, някакви марсиански вещества. Много странни неща, нямам идея дали имаме право да сме тук. Но в крайна сметка няма никой, който да ни каже да не ходим. Тъй, че разбира се, че ще отидем. Земята гори. Но няма никакъв проблем, защото си имаме Starbucks. Колко е яко! Сега сме на плажа, още... ето го морето. Това не е море, океан. Исландия е едно от най-хубавите места да се сърфира, защото нямаш опасност да убиеш човек и нямаш опасност да бъдеш изяден от акула. Ако имах бански, със сигурност щяхте да ме видите да си попребивам на тези вълни, защото са много спокойни. Но никога не трябва да се шегувате с океана, най-вече Атлантическия океан, защото да, много често... Oh my god, there's surfers! Oh my god! Значи, нищо не разбрахте от предното видео с моето кръщене, най-вероятно. Това, което исках да ви кажа е, че сърфа и въобще вълните и морето и океана са много на сърце, имайки първи, че съм израснала в Австралия. И това е едно от малкото неща, което страшно много ме липсва в България. И понякога, когато живееш на толкова студено място като Исландия, е много сложно, но и в същото време е толкова яко, защото аз съм сърфирала тук един-два пъти през зимата и е съвсем различно усещане, атмосфера, но в същото време това го прави уникално. И да, просто да видя сърфисти, не знам дали ги виждате, няма много да ги показвам, защото все пак те си ходят и си правят тяхното. Но да, да видя просто хора, които правят това, което обичат, макар и времето да бъде студено и океана да бъде сигурно, не знам, 5 градуса е тук, е просто нещо невероятно, тъй че са най-яките хора на света. Айде си careful my shoes. Сега отиваме в... How to say cave? Oh, you don't know? Oh my god, Мелина! Ами да, още не сме вътре и вече започваме да се препиваме, което е много добър знак. И така, това е входа. Тук има някакви хора. Може би човек като го погледне отстрани е малко странно как онзи ден по случайно се озовах в Копенхаген и сега пътувайки да видя моята приятелка на нейната ферма, се озовах в някаква невероятна пещера. Според мен, колкото повече не търсиш хубавите моменти, те някак си идват при теб. Ако имаш възможността и разбира се желанието да дадеш толкова малко повече от себе си към пътешествия,
някакси тези яки места просто се отключват пред очите ти и трябва да се възползваш, защото може никога да не ги видиш и е толкова жалко, защото е толкова яки места. Да, вече сме почти на края на пътешествието ни, което трябваше да продължи само 1 час, но продължи цял ден. Исках само да ви покажа залеза, не знам дали ще го видите. Да, това е вулкан и изригва. Всъщност от земята идва, разбира се, очевидно идва от земята. И е пара. Какво говоря? Разбира се, че е пара, вие го виждате. Но е много топла вода под налягане и май около 200 градуса, тъй че да, ако паднете, ще ви спопада кожата. Но исках само да ви покажа колко е яко. Е така, залеза. Не знам, просто аз винаги живея за изгреви и залези, защото колкото и пътувам, поне съм сигурна, че изгрева и залеза е един и същ навсякъде по света и някак си се чувствам по-спокойна, знайки, че има част от вкъщи на небето. Тъй че да, сега отиваме да ядем.